къде има червено копче? То е натиснато, сега само ме си. Силно се люлеш. Сега има? Иди малко назад, сега аз не снимам много по-друга. Но къде не натисна? Не бе, просто иди назад, нищо не натисна. О, изморих се! Ай, снимай се. О, изморих се! Иди в една страна и не снимай от тази страна. Кога да спирам? Айде сега натисни кръглото копче с квадратчето.